Светът на байта Операция Звезда е образователна игра за играчи над 8 години. Играчите се намират в света на байта, където хората използват древни знания, за да научат ценни неща за бъдещето. Мъдреците са скрили своите тайни за числата на 43 вълшебни карти, заключени за 43 врати. Можеш да ги получиш само ако овладееш една специална суперсила. Разбъркайте добре картите врати и ги поставете на купчина с лицето надолу. Обърнете горните 10 карти от купчината и ги подредете с лицето нагоре в центъра на игралното поле. Играчите правят своите ходове последователно по посока на часовниковата стрелка. Когато си на ход, хвърли двата зара. Ако произведението на числата върху двата зара е равно на числото на някоя от картите, ти отключваш тази карта. Вземи картата и я прибери в колекцията си. Обърни нова карта от купчината с карти. Твоят ход приключва. Ако на един от заровете се падне символа звезда, той е суперсила. Можеш да избереш число от 0 до 10 и да заместиш тази звезда с него. Обяви кое число избираш. След това изчисли произведението на избраното число и числото, което се е паднало на другия зар. Ако това произведение съответства на някой от вратите, за отваряне, ти отключваш тази врата, вземи я и я прибери в колекцията си. Обърни нова карта от купчината с карти. Твоят ход приключва. Ако при първото хвърляне на заровете не успееш да отключиш врата, имаш право на втори шанс. Избери един от заровете и го хвърли отново. Провери дали новата комбинация може да отвори врата. Ако сега можеш да отключиш врата по някой от горе описаните начини, ти отключваш тази врата. Вземи я и я прибери в колекцията си. Обърни нова карта от купчината с карти. Твоят ход приключва. Ако и при второто хвърляне не можеш да отключиш врата, тогава твоят ход приключва. Играта продължава следващия играч. Играта приключва, когато всички врати бъдат отключени. Всяка спечелена карта носи една точка. Печели играчът, който е събрал най-много точки. Играта Светът на байта Операция Звезда можете да поръчате на сайта. Успех в играта!